Заповядайте в автоцентър Cars.bg 11. Ние разполагаме с достатъчно автомобили, директен внос от Корея. Бензин, дизел, газ. Най-важното е, че сме осигурили резервни части и адекватна поддръжка на тези автомобили с необходимия софтуер за резервни части и всичко необходимо за тях. Имаме регистрирани автомобили, К5-ци, К8-ци, Палисейди, Карнивал. Тук са резервните части. Това ни е директният склад до сервиза. Има още един склад с едрогабаритни, с всякакви части. Професионален сервиз с необходимата техника за обслужване на тези автомобили. Заповядайте, очакваме ви с готови налични автомобили и гъвкави лизингови условия.